Господин Бранимиров, важна победа за Поморие. Коментара ви за матча. Да, много важна победа за нас. Много важни три точки. Коментара за матча. Какво да ви кажа? Значи ние задахме с абсолютно така за уметно състояние на отбора с най-доброто, което разполагаме. Защото нямаме право на никаква грешка. Нали, вие видяхте, срещу нас бяха доста така млади момчета, доста от играчи, които по-малко са взимали участие в мачовете на Север до момента. И мисля, че успяхме така да въдем повече инициативата в тази среща, да отбележим голове, но пак трябва да отбележа, че преди да вкараме нашите голове, нашия вратар имаше две просто невероятни спасявания. Футболистите на Север можеха да вкарат два гола преди нас. Предвид резултатите към момента, може ли Поморие вече да се чувства така по-спокоен и сигурен за оставането в група? Не, докато не приключи и на теория всичко, никога Поморие няма да се чувства спокоен. Надявам се сега да се починат добре момчетата и да се стягаме за следващия матч, който предстои следващата седмица. Абсолютно всеки матч излизаме за победа. Възможно е следващия матч да се окаже решителен за оставането? Да, възможно е. Всички матчове са решителни тук нататък. Готвим се за сериозна работа, за сериозна битка в края на седмицата. Така трябва да бъде. Никакво отпускане, нищо, че е края на сезона. Ние не сме свършили работа по-рано. Ще се вършим на края тогава. Имате ли преценение, че ще играете на Лазур, където не записахте много добри резултати? Ами те вариантите не са много като варианти. Нямаме право да играем в Поморие. В един от вариантите е Лазур, другия е Созопол, доколкото зная. Това нещо ще се реши в началото на тази седмица. От една страна пък за нас е добре, защото все пак сме свикнали с този терен. Този терен пък ще е нещо ново за отбора на Струмска Слава, който пък вече е играл тук на терена в Несебър. Така че мисля, че повече плюсове има.